малко по-събрани краката. Ти се е назад гърба, като на свинг. А, така! Още, още, дай напред. Просто се отлепи от земята. Изпънат. Напни са лявата ръка. Да, сега другия. Бутай навън, бутай навън с крака. Веждай рязко, така както рязко удряш напред, рязко удряй назад. По-рано! Нагоре, нагоре. А, така, изпълни на долу краката. Все едно искаш да си на предишния. Дръж петата също на земята. И коляното напред, тук върна назад. И коляното напред, но петата да остава на земята. Държиш, а, така, може коля. По-дълбо. Стани! Напред тръгваш. Да. Ай са без тази пауза, веднага трябва на брат. Давай назад си пред. Да. Да. Точно. Чудово се образи покър. Амортизирай, амортизирай. Той е на напад. Той е надолу, той е надолу. А, така. Да, точно така. Напред, напред, тя е гръкъра. Напред, напред, напред!